Ти не си мързелив. Знам, че така ти изглежда, защото сутрин ставаш без енергия, винаги отлагаш неща. Гледаш как други хора действат, а ти просто стоиш и си мислиш: проблемът е в мен. Но истината е друга. Мозъкът ти те саботира. И ако не разбереш как, ще останеш в същия цикъл с години. Мозъкът ти не е създаден да те прави успешен. Той е създаден да те пази, да пести енергия, да избягва болка, да търси лесното. И точно за това, когато трябва да направиш нещо трудно, да учиш, да тренираш, да работиш по себе си, мозъкът ти включва защита, казва ти: направи го утре, сега не е момента, първо си почини малко. И ти вярваш. Проблемът не е, че си слаб. Проблемът е, че следваш глас, който не е създаден да те развива, а да те държи в комфорт. Замисли се, колко пъти си казвал: от утре започвам, и после нищо. Не защото не искаш, а защото мозъкът ти избира краткосрочно удоволствие пред дългосрочен резултат. Ето най-опасната част. Колкото повече слушаш този глас, толкова по-силен става той. И след време вече не просто отлагаш. Ти започваш да вярваш, че такъв си. Аз съм мързелив. Аз нямам дисциплина, но това е лъжа. Истината е проста, но неприятна. Трябва да спреш да се доверяваш на това, което ти се прави, и да започнеш да действаш въпреки него. Дисциплината не е мотивация. Дисциплината е действие, когато не ти се прави. Следващия път, когато усетиш това чувство, не ми се започва. Това е сигнал не да спреш, а да започнеш. Защото точно в този момент или печелиш контрол над живота си, или го губиш още веднъж. Ти не си мързелив, просто никой не те е научил как да победиш собствения си мозък. А сега въпросът е: ще продължиш ли да го слушаш? Или най-накрая ще започнеш да действаш?